здрава, лесна за обслужване, с дълъг експлоатационен живот и не на последно място – изгодна цена. Това са водещите мотиви при избора на земеделска техника. Това са и важните принципи, които спазва в производството си на земеделски инвентар брандът МАС. Фирма Агростил представи плуговете с демонстрационна дълбока оран край ямболското село Голям Манастир. За видима лекота този 6-корпусен обръщателен плуг МАС, агрегатиран към трактор с мощност 330 конски сили, се справи с задачата. Значи плуга се справя много добре. В момента му се извършват фини настройки. Като всяко ново нещо се иска време, нали, да се овладе работата с него. Плуга е хубав, просто се надявам да работя с фирмата, може би и за други изделия от тях, защото така чувствам, че са доста коректни. Значи с заявяването, че искам проби на терен, плуга беше докаран от базата на часа. Казахме, че искаме човек да дойде да го настрои, дойде човек. Значи, което означава, че те имат търговска част, имат производство, имат и сервис. За нас те ще ни бъдат партньори за бъдещ период от време и се надявам, че и за бъдеще каквото ни е необходимо, така от тяхното производство конкретно, не като търговска дейност, а като производство на МАС, ще закупим и други машини. След тестването на тази машина виждам, че може да се разчита на тези плугове и най-вероятно ще закупим и други. Една от фирмите, дистрибутираща прикачната техника МАС, предлагана у нас от Агростил, е на Атанас Драганов. Към момента на фирма МАС предлагам цялата гама, която, нали, е за България, нали, като плугове, култиватори, дискови брани, стърнишни култиватори. Най-големият интерес от моите клиенти е по плуговете. С качеството, цената и наличността като резервна част. Понеже земеделците в момента дори понякога не ги интересува колко е цената, просто искат да го има като наличност. Фирмата за в момента, колкото пъти съм спуснал заявка като резервна част, винаги изпълнява всичко на 100%. Фирма Агростил предлага у нас пълната гама прикачни машини МАС, подбрани и напълно подходящи за българските условия. Това са различни модели плугове, култиватори, чизели и брани, които могат да бъдат в най-различни конфигурации, уточни Айдоган Съргън, управител на Агростил ООД. С годините усъвършенствахме моделите за българския пазар и в момента предлагаме подходящ земеделски инвентар за различните типове почви и според нуждите на клиента. Това е нашето предимство, че предлагаме цялата гама от продукти и за малки, и за средни, и за големи стопанства. При навесните модели плугове броят на работните тела е от 2 до 6. От 6 корпуса нагоре предлагаме полунавесни модели, при които броят на работните тела достига до 12. Научихме още от Айдоган Съргън. Вече сме се доказали, че като съотношение цена-качество сме на много добро ниво. Мнението на нашите клиенти, от които винаги получаваме обратна връзка, е, че плуговете МАС не натоварват трактора, което води до спестяване на гориво и така фермерите реализират икономии. Навременният и качествен сервис, осигурен от фирма Агростил, също допринася за силния интерес на фермерите към плуговете МАС. За улеснение на клиентите, фирмата изградила дистрибуторска мрежа в цялата страна.